ако си с един човек и очакваш, че ще се разделите след един месец, то няма смисъл да бъдеш с този човек. Не очакване, някакво усещане, някакво съмнение, нещо така разяждало ли те през този период, което да те навежда на тази мисъл? Не, по-скоро не. По-скоро не? По-скоро не. Аз до последния момент съм си... Знаеш и това, сега, връщайки се назад, наистина се чувствам като в някакъв страшен филм с ужасен сценарий. И за мен това, което е минало зад гърба ми, е точно като някакъв филм, като някакъв лош кошмар. Като всяка жена, естествено, интуицията ми е подсказва много неща, но аз съм и майка преди всичко останало и знаеш, че една майка, за да даде най-доброто на детето си, е готова на всичко. Да преглътне понякога нещо. Да преглътне, да, не нещо, много неща. Много неща. Така правят истинските майки. А от какво най-много те боли сега? От това, че той на теб не ти се обажда или това, че на малкия Валери не се обажда? Той се обажда. Обажда се? Обажда се, да. Най-много ме боли за малкия. Аз съм го преживяла вече. Ние, ако нямахме нещо, което не свързва, ако нямахме дете, което е най-важното нещо и мисията на всяка двойка, нямаше да го преживея толкова тежко, нямаше да... Просто разделяме се и край. В смисъл, случва се с много двойки, но наистина най-тежко ми беше заради детето. И в момента, нали, така, за моменти се чувствам зле, знаейки каква е ситуацията. Ти беше казала, че малкият много страда, че ти задава въпроси за тези снимки, обаче Николета не вярва. Тя казва, че не може едно 3-годишно дете в една бензиностанция да тръгне да разгръща списание, за да задава тези сложни въпроси. Знаеш ли, аз гледах интервюто им при Мартин Карбовски, журналист, който изключително много уважавам. И в това интервю проследих някакви безумни мнения от сорта на това, което каза ти в момента, защото едно 3-годишно дете наистина знае и разбира много и всяка майка ще го потвърди. Забелязах злоба от страна на тази девойка към мен, което мисля, че по-скоро би трябвало да бъде обратното, нали, в случая. И аз лично за себе си разбрах много неща. Какво разбра за себе си? Разбрах, че когато аз се обадих да кажа на Валери, че малкият е попитал коя е жената, с която той се целува и че не е редно някакси толкова публично да стават нещата, той каза, окей, нали, съжалявам за което, няма да се повтори. Но след това той ми даде такава индикация, че едва ли не, че не вярва, че това се е случило. Което пък ме навежда на мисълта, след като гледах интервюто, че явно тя го е разубедила, че няма как да се случи това нещо. В смисъл, той явно си мисли, че аз се опитвам да го манипулирам с детето, което е абсурдно и което е много, много жалко и лошо. Аз никога не бих направила такова нещо. А много хора го правят, нали знаеш? Детето е кос в битка между двама души. Не би трябвало. Ти знаеш, това. Имаш и ти свои приятели и познати, които използват децата си в тази битка. Нямам такива приятели, които използват децата си по този начин и много се радвам, че не съм обградена с такива приятели, нали, защото в кавички слагам. Ако използваш детето си по този начин, не можеш да очакваш такъв човек да ти бъде приятел. Но едно дете не трябва да участва в такава битка, за мен. Аз лично не го използвам като нищо, защото само мисълта, че това дете може да страда от каквото и да е, ме наранява мен 1000 пъти повече. Просто аз му го казах, това нещо му го споделих, защото то наистина се е случило и защото просто наистина исках да го помоля по някакъв начин да бъде по-дискретен. Защото той се чувства добре, това е ясно, но когато си създал нещо, трябва да... когато си създал дете, трябва да носиш отговорност за това дете. А това не показва, че носи отговорност. Знаеш, аз ти предлагам да видим един отказ от това интервю, който Мартин направи с Николета и Валери. Не за друго, защото там се съдържа едно послание към малкия син, към малкия Валери, към вашия син. Нека видим и тогава ще те попитам нещичко. Търсих, може би, щастие. Не, може би, наистина, търсих щастие, търсих да бъда щастлив. Сигурно не е авантюра, както ви изкарват някои хора. За мен лично е сериозно. От тук нататък какво ще става, дори крачките на нова телевизия